Ето, вижте, приятели, колко хубаво стана, защото си сетих, че имам хубави препарати и мивката малко беше позахабена, защото не съм била тук в това помещение, но вече съм тук в помещението. Вече и тук ще продавам в този магазин и в другия си магазин. И затова аз направих едно почистване на мивката. И тя от моите препарати стана чисто нова, като бяла като сняг. Направо стана хубаво. И сега много се радвам, че е чисто бяла. Прекрасно. И сега качвам видеото, за да може да си се похваля с препаратите, които продавам, какво е действието им. И вие може да направите своите избори, да ми се обадите на 0889-89-30-98, ако искате да имате такава хубава бяла мивка. Защото аз тук в мой магазин си е... направих прекрасна, чисто бяла, голяма, хубава мивка. Много съм доволна от това, че продавам препарати прекрасни и съм щастлива, че не увреждат ръцете, защото са на билкова основа, биоразградими и така. Бъдете ми здрави, мили приятели, и се обадете на 0889-89-30-98. Аз съм Диди и ви очаквам. И в двата магазина на пазара и срещу спортната площадка и срещу и до 12-етажния блок, така че не пропускайте възможностите. Продавам билки над 400 вида. 0889-89-30-98 е моят телефон и онлайн магазина Димитрин Калон 777.com. До скоро, чао, мили приятели!